Как лесно да качим с нашите снимки от телефона, когато правим поръчка от компютъра. Тази опция съвсем наскоро се появи, дори аз не знаех за нея и затова искам да ви я споделя, защото според мен е много удобна. Избрали сме, че ще вадим снимки, натискаме бутона Добави снимки и се появяват две опции: качване от компютър или качване от телефон. Тази е малко подвеждаща и може би ще променим името. Може да ни дадете вашия съвет как да го кръстим, но важно е как, в случая по-важно е как работи. Натискаме бутона качване от телефон и се появява един QR код, който всъщност позволява ние да извадим снимките от телефона и да ги изпратим автоматично към компютъра, така че да можем да направим поръчката. И сега се прехвърляме на телефона, отваряме камерата, сканираме QR кода и виждаме какво се появява на екрана. Качване на файлове, Photo Library, избирам 3 файла, които искам да отпечатам, например. Добавям ги, изчакваме малко време за да се качат, тук зависи и от връзката ни от интернет и те вече са качени. Връщаме се на компютъра и натискаме бутона Актуализиране. И трите снимки се появиха на компютъра и вече можем да ги поръчаме.